Днес ще се потопим в света на йога, фокусирайки се върху гъвкавостта, баланса и възстановяването. Започваме с дълбоки вдишвания, които ще ни помогнат да успокоим ума и да подготвим тялото. Първата поза, дървото, е чудесен начин да укрепим баланса и концентрацията. Застанете на един крак, поставете стъпалото на другия крак и усетете как стабилността ви нараства. След това преминаваме към ниска лунна поза, която отваря бедрата и активира мускулите на долната част на тялото. Спускайте се бавно, като държите гърба изправен. Не забравяйте голямото разтягане, то ще активира дълбоките мускули и ще подобри гъвкавостта. Завършваме с планк с високо дишане, който укрепва стабилността и коремните мускули. Накрая дълбоките разтягания и медитацията ще ни помогнат да се възстановим и да се почувстваме освежени. Практикувайте редовно и ще усетите как тялото и умът ви се трансформират.